traja visoko i počne ono ti pala na dnicu od drugog kukovića. I koji tu prvi ishvrli za pasljena, pa dao.
старт. В момента сме горе на старта, това е много много добро начало. Но старта изглежда ето така. Как го правите? Така че първо и така, докато старт много рязко.